Кои са няколкото основни задачи пред специалните сили на България? Антитероризъм, продължете. Основните, Четирите основни задачи, три от тях се препокриват с основните задачи на специалните сили в НАТО. Това е водене на специално разузнаване, аз горе-долу да го обясних какво представлява. Провеждане на директни действия. Директни действия са всички уния екшени, да. а, чрез които се неутрализират лидери, освобождават се, заложници, въздейства се върху обекти от голямо значение и така нататък. Много разновидности имат. Трета задача е военно подпомагане. Военно подпомагане е простичко казано обучение. обучение а, на съюзнически сили групировки, с които се налага да действаме, или някоя друга държава, на която помагаме да действаме съвместно в някаква операция. Тоест да водиш едно такова обучение, каквото е необходимо на други сили и средства, които действат заедно с теб. Буквално обучение и подготовка на други сили и средства. Специалните сили са много а, така точни, пунктуални и вършат най-добра работа при, при такова обучение. Някаква да помагаш някаква държава, тя бързо трябва да, да подготви свои сили и средства, особено специални сили. Специални сили със своите специфични умения, това, че притежават разностранни качества, най-бързо могат да извършат такъв тип подготовка. Нова задача, която имаме от няколко години, и то е според нашия закон, е точно ти антитерористични действия. Действия за противодействие на терористични заплахи и заплахите от тероризъм. А, смея да твърда, че на границата действията ни в много случаи така се припокрива с подобни задачи, защото както говорихме, ние не знаем тия, които влизат, какви са. Да. Освен, че водиме всички ония други а, готовности, за които говорих. Вече имаме много спомагателни и допълнителни задачи, като операции за търсене и спасяване, контрабуст тонисисти операции и различни други, но това са четирите основни задачи, върху ние, които работим ежедневно. Първите три от тях се препокриват с основните задачи на специалните сили от НАТО. Господин генерал, знаете, че България е особена мишена за външни сили, които искат да ни въздействат по хибриден начин. Как това се отразява на специалните сили? Аз го казах и пак ще го повторя. Пазим България. Първо и преди всичко. Всеки трябва да. Всеки идва от семейството си. Армията е отражение на, на обществото. А, значи тия неща, които върват в обществото по един или друг начин, хибридни действия, за които го говорите, няма как да нямат отражение върху армията. Всеки живее, има семейство или родители, всеки постъпва в армията от обществото. Така че е нормално да излиза от някаква среда, да, ком, да комуникира в някакъв тесен кръг с други хора и така нататък. Това се прерасте при един друг начин. Но ние се стремим. А, и аз смятам, че специални сили го правим успешно. А, да покажем нашите хора, че България, нашата национална сигурност е първо и преди всичко и да не се обръщат внимание и в едната и в другата посока. Естествено, а, след нашите задачите свързани с българска национална сигурност, паралелно, паралелно върват с колективните задачи. Задачите, които ние трябва да изпълняваме като част от НАТО, като част от евроатлантическата общност. И точно тук, точно тук, смятам, че идва и е този момент, за който говоря, че трябва да се появява смелост на всички уния нива и да се устояват тия принципи. Да се устояват националните интереси, да се отстояват евроатлантическите принципи на там се е запътила държавата ни преди две десетилетия и повече към Обединена Европа също. Принадлежността на НАТО е, към НАТО е принадлежност към съвременния свят, към Обединена Европа. Скъпи приятели, за кратко прекъсвам разговора за българската армия, за да ви напомня ако искате този подкаст да продължи да съществува и да достига до все повече хора, съответно по този начин да вдигаме качество и количество, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка на канала Чефо и гледайте новите епизоди първи. Благодаря ви, насладете се на остатъка от разговора с генерал майор Явор Матеев. А, малка държава сме. Виждаме, че държави като... Финландия и, и Швеция, които са по-мощни от секунна от нас и други държави, столетия и повече отстояваха някаква независимост, е и те вече смятат, че не могат да бъдат а, напълно независими, за да, си, за да осигурят своята национална сигурност. Да. да, да или по-точно да осигурят своята национална сигурност на по-добро по ниво. Определено съм убеден, че ние ако не принадлежим към тази общност ще ни е страшно трудно да, да гарантираме по същия начин, която тази общност ни дава нашата национална сигурност. Вие опитвате. Ли така като... че всеки други да. еквилибристики и приказки, това е като и с еврото, и като с Шенген, и така нататък, според мен са ненужни и ни връщат десетилетия назад. Не само, че ни връщат, разединяват обществото. Ние отдея да. почнахме тази тема. Е, за какво ни трябва тази омраза, това разделение? Поне по тия общи теми да, да вървиме заедно в една посока. Като командир, вие опитвате ли да неутрализирате дезинформацията в редиците? О, опитвам. Опитвам. Но трябва да ви кажа, откровено от част не виждам а, политиканстване в редиците, политиканстване и така дезинформацията до, до някаква така степен, която да влияе да изпълнят да да е влязла при нас и това се дължи на сериозна работа. И на това, че хората първо са ангажирани, работят в тази общност и тази съвместност, за която толкова много говоря. И нашите военнослужещи непрекъснато с другите военнослужещи. Абе, те виждат. За какво става въпрос? Поправете ме, ако бъркам, но а, мисля, че четох, че има около 30% по-малко кандидатствания за военното училище в Търново, заради дезинформацията от трети страни, че може български войници да се пратят на фронта в Украина. Значит, това определено може и да, най-вероятно е така. И не само за военното училище, ето в тази област влияе. Но не на действащите военнослужещи, а на тия, които трябва да вземат решение, за които вече говорихме, да, да, да приемат като призвание това да влет в редовете на българската армия. Там най-вероятно влияят. Защото, пак казвам, тия, тия, тия кандидати се набират от семействата, от обществото. Ако в обществото до някаква степен е притиснато, разединено, объркано от подобни въздействия, то определено ги спира. Спира ги и това, че, че има война. От, чисто, от чисто човешка гледна точка. Еми, всеки се страхува, вика, бе, а бе, ами ако влея в армията и стане война, аз ще трябва да воювам. Нали? Няма начин да не си го мислят тия, които тръгват да взимат това решение. И тук трябва да си убеден, че го правиш. Да знаеш, че се готвиш. Да знаеш, че станеш добър. Ще знаеш как защитаваш себе си, колегата, войсковата част. Служиш на България. А, и да знаеш категорично, да знаеш категорично, че българският генерал или ръководител, полковник, който ти е командир, няма да те поведе някъде да, да водиш битка, ако не са накърнени или не а, нарушена териториалната цялост на страната. Стига с тази пропаганда, че ще водиме, това е абсолютна лъжа, че ще водим нашите войници да воюват срещу Русия. Ние ако Русия не въздейства върху територията на България, пряко, или върху територията на наши съюзници, не виждам как, съгласно действащите правила, принципи и норми в момента, а, ще, ще воюваме с Русия. И това не се отнася само за Русия. Това се отнася за всеки един враг, който реши да а, нападне България да, да наруши териториалната цялост и независимостта на, Българ, на страната. И това трябва да разберат българските граждани. Че ние готвим нашите войници за всека една такава заплаха, независимо дали днеска идва от Русия основно, или се предполага, или идва от друго направление. Да.